Една потребителска тема, която вчера видях, че много хора с интерес разлистват. На сайта на активни потребители може да проверите 48 марки сирене. Направено е изследване да си откриете вашето сирене, за да видите дали то отговаря на стандарта за водно съдържание. Оказва се, че от 48 марки при 35 водното съдържание е над 60%, което е нарушение. Може водата да е до 60%. Има и рекордьор с почти 87% съдържание на вода. На практика излиза, че 73% от сирената са оводнени, 25% са свръховоднени. Какво означава това? Надявам се нашите гости да ни ориентират. Сега в студиото е доктор Сергей Иванов, който е молекулярен биолог, Асоциация активни потребители, както и Симеон Присадашки от Асоциацията на млекопреработвателите. Добро утро и добре дошли. Да започнем с тази толкова много вода. Топ при 80%, как въобще седи на бучка? Как стои като структура това нещо? Вижте, тази тема с водосъдържание на млечните продукти е тема от години наред. И преди две години влезе една наредба, доста така водехме дискусии, влезе една наредба, сиренето, конкретно белото салмурено сирене, до колко процента трябва да бъде водата, за да има правото да се изписва като бяло салмурено сирене. Това и се стигна до решението да бъде до 60% вода в съдържание в продукта. А това, което е 87% вода, какво е? Това категорично няма нищо общо с сиренето. Изобщо в стойности на водно съдържание над 67, особено над 70, това вече не е точно сирене. Това е нещо друго. Дори 70 друго. За мен е висок. Да, дори. Но да кажем, има някакви гранични стойности, 65-68, нали, които може да е просто бързозрека, както се изразява в бранша, нали, може да е сглобен. Това просто измама ли е? Това категорично измама. И тук видях, че било опасно за някакви бактерии, даже може да е канцерогенно. Това за пръв път го чувам. Идеята е, че при високото водно съдържание и влагозадържащите агенти, които се слагат вътре, се образуват с времето вещества, нали, които, меко казано, нали, не трябва да се консумират. Канцерогенно ли е сирене? Микро... Това отделно патогенните микроорганизми. Това са продукти от окислението на най-вече на мазнините и протеините. Какво може да стане? Да. Какво разбираме до тук? Това уводняване е свързано с използването на някакви други вещества и до какво води? Най-малкото нещо, че това нещо няма хранителни свойства и намалени жизненно важни за организма в млечните продукти съдържат бактерии, които са жизненно важни за организма на човека. Нали, говорим за лактобацилус българикус и термофилус, които са основните микроорганизми, които в българското бяло салмурено сирене, което има своите здравословни качества. Какво става, когато съдържанието на вода е много по-високо? Когато съдържанието на вода е по-високо, първо, освен че се развиват патогенни бактерии, които при по-низко водно съдържание са преодолени от млечнокиселите, но при високо водно съдържание те могат да се развиват. Това и какво може да ми стане от опасност? Опасност от хранително разстройство, пренос на гени за антибиотична резистентност. Има цял пълен спектър какво става с нежелателна микрофлора. Що се продава тогава това нещо, а не спрямо от Агенцията по храните при 35 от 48 марки, що са на пазара? По-правило, ако това е опасно за здравето. Така да се каже, то не може първо да бъде бяло салмурено сирене. Думата сирене то не трябва да съдържа. Добре, даже и друг етикет да му се сложи, ако то е опасно, що е там. Да се върнем на контрола. След като от две години активни потребители, заедно с браншовите организации, Агенцията по храните, ходим на уш на контрол, за мен лично обяснението е нежелание, да не кажа откровен саботаж от страна на контролния орган. А защо? Трудно ми е да намеря мотив. За това. Ние имаме дали такива анекдотични случаи, как е една година се опитваме да убедим Агенцията по храните, че трябва да се прави микробиология, т.е. точно да се определят дали има такива патогенни микроорганизми в сирене, когато това нещо е европейско изискване. Да не говорим, че това са традиции от микробиологичния анализ на млечните продукти от векове. Има европейско изискване, което не се прилага в България. Да. Твърдите ли, че не се изнасят никъде в чужбина тези 35 марки
след като не отговарят на европейско изискване? Не се ли изнасят навън някакви? На мен не ми е известно подобни продукти. Тоест само тук минавам. Да. Вижте, за Европейския съюз, той е свободен пазар и е съвсем... То общо европейски пазар и всичко тук е под формата на контрол и самоконтрола на производителите, операторите на пазара. Сега те, в голямата част, може би не са отровни. Вижте, ще останем с тая надежда и след този разговор. Не може да сме категорични, че са отровни. Не, че са отровни. Те не са здравословни. Не са качествени. Нали, тук най-вече те не са здравословни. Нали, не, да не отиваме в другата крайност, да. Край тук ядеме отрова. Не, да. Те не са здравословни, не са качествени и не отговарят на критериите за продажба като такъв тип продукт, бяло сълмурено сирене. Това най-вече бие по авторитета на този продукт. Сега кажете, как да ги различим обаче, като пазаруваме, защото по цената, например, става ли? Не винаги по цената. Тъй като на проверка видяхме, че сирене, което... За наше най-голямо очудване... Не е ниска цена. Цената не е гаранция за качество. Половината от скъпите, както сме ги нарежали в това изследване, в случая това са марки, които са над 16 лева на килограм, както всички ходим из магазините, знаем, че над 16 лева на килограм са по-скоро скъпите сирена и половината от тях са отново с повече. Значи, на вашия сайт, всеки пак казвам, за да нямаме 48 пъти право на отговор. Тук всеки може да види продукта, точно, който купува, за да се увери дали е под 60%, ако е под 60% е качествен. Да, ако водното съдържание. Да, ако е... Кажете, защо казвате, че заедно правите с Агенцията по храните проверка? Понеже съм чувал съмнения за активни потребители и се запитах вчера, защо Агенцията по храните не излизат те с... без да неглижирам вашата дейност. Те са с такъв списък същия. След като имаме Агенция по безопасност на храните, това не трябва ли да е основно? Какъв е пастета, какво е сиренето, какъв е кашкавала? От държавна лаборатория. Това е задача на Агенцията по храните да следи за качеството и нивото на храните. Що няма нито веднъж такъв списък? Защото когато правим проверки с Агенцията по храните, се получава, че ние сме много ограничени примерно в колко броя проби. Освен това се оказва, че Агенцията по храните не иска да изследва определени показатели. Примерно, ние отиваме в определен магазин, виждаме, че там е много лоша хигиената и казваме, ето искаме да се направи микробиология на поне това, което на витрината, на мацаната витрина. И Агенцията по храните казват, не може. Нашата лаборатория в момента... Няко... По който да се прави има абсолютно всичко. И затова ние се принуждаваме да правим собствени изследвания, защото Агенцията по храните просто не иска да прави. Запитах се след капитан Андреево и случката с фитосанитарния контрол, дали не трябва да има държавна, вие казвате, че има, но тя не изследва, такава към Агенцията по храните. Има достатъчно лаборатории. Която да прави точно има това, а не... Лаборатория, която... Да, има лаборатории. Вас някой осъдил ли вие? За коя година го правите това изследване? За много от активни потребители прави на сирена от 2005-та. Осъдени ли сте за неверен, за антиреклама? Не. Не сте? Това значи, че... Да сте ви хванали, че не ви е вярно изследването. Никога до сега не е имало такова нещо. Резултатите, Вижте, кажете... големия проблем е най-вече в това, че много от сирената, които са на пазара, са no name. Сирене Родопско, да не казвам. Ама... Или такова, което, да ви кажа, аз то се произвежда в Северна България. Но по това им излиза на пазара. Значи много от сирената, ето в самата статистика, ако погледнем, ще видим, че качествените сирена са от фирмите, които държат на името си да са на пазара. Много... От всички сирена, които са изследвани, единствено сирената по БДС, може да кажем, че голяма част от тях са влезли в нормите на. Добре, на финала, това, за което преди сме говорили, не млечни, мазнини, палмови, мазнини, това останали назад? Не, за съжаление. И вода, и млечни, и палмови. Растителната мазнина, мисля, че не е вече толкова... Не е толкова популярна, но... Не е толкова популярен този това, тъй като много се изговори, но вече в нивото на качеството на продукта, във водното му съдържание, в хранително свойства, вече ножицата е доста голяма. Най-вече при този скок на цените на млечните продукти, тук вече още по-осезаемо се вижда тази игра
с качеството на продукта. Сверете си, вижте, прочетете. Иначе нали казаха, че пиете повече вода, ни съветват по принцип, но това не искаме да я приемаме за сиренето, за сиренето по друг начин. Да, по така че да, всеки може да си провери сиренето, което купува, дали е в този списък. И да, започнахме много голяма тема за начина, по който агенцията прави проверките. Ще продължим. Благодарим ви. Благодарим ви много. Продължаваме.